Неймар и ловът. Който откачил. Костара! Няма падна! Ще спре да бъде. Така и почваме сега да си паскат Леомар и ловът 2. Майка ми! Шина наркомана. И сега можеш, Божко, изкащаш най-силния шут. Гледайте, как Филип няма да фани. Наказах Филип с най-великия ми шут. Лъжето на мене, тъпя. Къде отиде мъжмахната топка? Добре. Трябва да чакат автобуса. Добре. Снимаш ли? Да. Сега от... Сега бе, лъв. Да, лова. Хайде, лъв. Чете! Чуби градата! О, ти гледам клубите! Шибате! Леомар тръгва напред. Няма дали ще вкара. Аз Филип, лъвът докосна топката. Сега се соти. И го спираме на... Лъвът беше да каза и се разлъти. Полчове. Мълчи! Луд. Може ли да снимаш как ще го чупя? Чакай! Таблета му. Ези това таблет. Стига години. Няма тия години. Вече тия години. Ето бе топката. И... Това беше? Тук с мене бяха биткове.